Така, тук човека пита къде е сега Джамбаз Олу, баща им на тези деца. Иска да каже, от него тръгна всичко. Той е семето, той го е направил това нещо с един фалшив патриотизъм излязаха. Сега ще го покажа, нали, гледам, интересуват се. Въобще не го интересува. Той се радва на това нещо, че е успял, нещо възродил, нещо хубаво е направил. Ние от колко години насам сочим джендър баски, нали, така го наричат, джендър баски, не джамбаски, джендър баски го наричат. И той е посял тези семена на неонацизма в България. Вижте, пита го една женичка и той как върти, се прави на политик, така говори, гледай. Комитет. Класацията на кого е? Вие излагате в национален ефир. Класацията на кого е? Да лъжете. Класацията на кого, Няма госпожо? значение на кого е Има значение, класацията. защото ако Граждани беше свободно класация на водопровод и канализация, ще да е различно. Не говорим за Но водопровод понеже и канализация в момента, говорим за човешки Български живот. хелзински комитет Говорим за две доказан момчета, убиец, говорим за един Джотов, доказан говорим за убиец, Андрей, които са осъден, жертва доказан на неонацистската идеология, която се опитвате Уважаема да пръскате. Включително в успокойте се. национален ефир. Успокойте се. Успокойте се. Ето, видя го Джамбазки, как се опитва да й запуши устата, така говори, водопровод, канализация, върти, сучи нещата, да не се чуи, да не се вижда истината. Много добре знае, че той е виновен, но той не се чувства виновен, той се чувства горд, че е успял, създал такива отрепки, които днес ни ги сочат примерни семейства, в престижни университети учат, престижни училища и това е лицето на България в бъдеще. Превърнаха България в нацистски рай. Гледай следващото видео и се замисли какви управляващи ще имате утре, какви болногледачи, какви лекари, какви линейки, такива работи. Гледай за какво става на въпрос.